41 500 евро. Само преди 4 години, двустаен, 41 500. Квартала не е толкова по-лош, отколкото Мусагеница. Сега, къде са 41 000, къде са 130 000? Не знам. Здравейте, приятели! След известно отсъствие, отново съм тук. Типично в мой стил, разбира се, но важното е, че отново се появявам. Защо правя това включване? Защото попаднах на един имот в столичния квартал Мусагеница, който хвана моето внимание. Знаете, че от 6-7 години, може би, аз следя много добре имотния пазар в България. Интересувам се най-вече в столицата, но гледам в градове по морето, гледам в моя роден град Видин, гледам също така около София, в диаметър 15-20 км, села и градове, които са, гледам какви са цените, най-вече на къщите, когато е около София. Що се касае за София, гледам най-вече апартаментите, но в този случай вниманието ми грабна един апартамент в столицата. Нека да видим за какво става на въпрос. Така, апартамент се намира в квартал Мусагеница. Топ цена за района. По думите на човека, който продава този апартамент, този човек е от агенция, няма да му правим реклама на агенцията и на него, 130 000 евро за двустаен апартамент. Топ цена било, нали? Иначе намира се до метростанция Геме Димитров на пешеходно разстояние, МБАЛ София Мед, големи хранителни магазини, детски градини, училища, жилището е югоизточно. Покрива на сградата е ремонтиран. Когато видите такова нещо, че се пише още в самото описание, че покрива е ремонтиран, имайте предвид, че най-вероятно този апартамент се намира на последен жилищен етаж. В най-добрия случай е на предпоследен, но така като гледам височината, иначе хубава зеленина тук, като гледам височината на последен етаж. Тук виждаме хола е може би това, на тапети. Имаме климатичи, иначе нямаме тераса, дивана е пред прозорец, което не ми харесва. Най-ефтиният гранитогрес, отново тапети в коридора, една ефтина блиндирана врата, доста старичка, но разбира се функционална, това не пречи по принцип, но 130 000 евро, айде моля ви се, постарайте се малко повече. Виждаме тук, това е спалното помещение, т.е. спалнята, отново на тапети, сменена е до грамичката, харесва ми, че е на паркет и имаме легло от естествен дървен материал. Панелна врата. Стара панелна врата, дори лошо боядисана. Айде бе хора, айде малко по-сериозно бе. Фугите на плочките гледам долу се разминават, или това може би е зрителна измама от мухала, не е изчистено добре. Догоре не са дръпнати плочките до тавана, което на мен лично не ми харесва също. Кухнята. Отново имаме най-ефтиния гранитогрес в историята, на 10-15 години е може би. Иначе тераси имаме тук, което ми харесва. Кухнята, така както гледаме, е функционална. Горе-долу има някакъв стил. Тоалетната. Какво става, бе? Каква е тази тръба тук, бе? На мръсната вода, в кавички, тръбата се вижда и всички тия тръби от лявата страна. Какво това нещо? И какво това столче, бе? Перисталтиката ли ви е проблем? Въобще е пълна трагедия. Снимките са много зле. То мани снимките, самото обзавеждане. Какво имаме тук? Имаме схема на апартамента, имаме голяма дневна, имаме спалня и пред двете нямаме тераса, което е голям проблем, имаме кухня с тераса. Ако трябва да бъда конкретен, според мен най-добре е да имате тераса пред спалното помещение. Искате вечер да излезете, да подишете чист въздух преди да си легнете, искате да изпушите една цигара, искате да изпиете едно кафе рано сутрин. Ако щете, даже я сложете пред дневната, където е хола, нали? Защото повече време прекарвате в тия две помещения. Пред кухнята аз нямам голям интерес да имам терас. Може да свърши работа един прозорец, имаш си аспирация, имаш си прозорец. Реално аз трябва да ставам от спалнята, ако лежа, или от дивана в хола, за да отида на терасата малко да подишам чист въздух и да се полюбувам на гледката в кухнята.
някакси не е окей. Преустройство на този апартамент също е много трудно, тъй като разположението не е благоприятно. Тоест, кухнята няма външен достъп от коридора, защото имаме тоалетна, т.е. трябва да вземете топла и студена вода от тоалетната, което не виждам как ще стане, и трябва да изкарате мръсната вода от мивката в тръбата на мръсната вода от тоалетната, което не е непостижимо, но не е препоръчително, защото има разлика между мръсна и мръсна. Отделно няма как да стане до банята, защото виждам, че нишата е изключително малка. Тоест, вие имате наистина един двустаен апартамент, който не подлежи на никакво преустройство за 130 000 евро. За да го продавате този апартамент за 130 000 евро, според мен вие трябваше да сте си направили малко повече труда, да го пообзаведете този апартамент, да поосвежите някои неща, да сложите някой нов уред, да сложите хубав диван, не е стария диван, който е имал 15 000 наемателя и е използван до n-та степен. И за да го продавате за 250-60 хиляди лева, вие трябва да сте направили една преустройка и този апартамент да е с дневна, спалня и детска стая, може би, защото кухнята не е толкова голяма. Но всъщност сега като гледам, можете да избиете стената и да направите в дневната на централната стена, където всъщност трябва да ви е телевизора и други неща, си сложите мивка, перални и така нататък и да ги гледате. Това е възможно, но аз примерно не го предприех като действие в моя апартамент, защото просто не ми харесва голямата стая да се затваря с централно, точно тук, където аз се намирам, да избия стената през банята и да взема мръсна тръба за топла и за студена. Въобще процесът е труден и по принцип, когато правите всекидневна, винаги се изтиква на късата стена да ви бъдат уредите и мивката. Никой не прави на дългата стена, който има акъл. Нали? Защото ти така си затваряш цялото пространство в стаята. Как ще сложиш телевизор, като тук ти е кухнята? Къде ще го сложиш този телевизор? На късата стена и трябва да бъде дивана, както е в този случай, пред самия прозорец. Въобще не може да искате такива цени, след като не сте предоставили никакви условия на този имот. Продавате го с стара блиндирана врата, с старите панелни врати, с компромисна баня, с компромисни плочки, с тапети по стените. Тия тапети, като ги свалите, вие ще трябва да направите едно сериозно шпакловане, трябва да направите една боя хубава отгоре. На никой не му се занимава да дава 250-60 хиляди лева и да взима апартамент, който е компромисен и след 2-3 години трябва да прави преустройки и трябва да прави ремонти. Нали, сега предимството е на продавача, че такива са времената, че вие можете да определяте цената на имота и купувача да се съгласи, като е възможно в границите до 10% да направите някакъв коментар, но никой не прави 10% коментар, всичко е в границите 3-4 до 5%. Нещо, което съм забелязал аз, което е малко глупаво, но има търсене, затова е и такова предлагането, нали, на по-високи цени. Хем самите брокери дигат цените на имотите, хем те буквално им свалят звезди, че те могат да вземат една торба пари за някакъв такъв скапан имот. А пък самите продавачи хубаво да имат някакви изисквания на база такива и такива, нали, предимства, ама да кажеш просто, че то такъв е пазара, нали, сега такива са цените, ако ви харесва, аз толкова искам. Не мога да искате 130 хиляди на някакъв такъв имот. То просто не отговаря на самото жилище. То е апартамент, реално трябва да е 90-100 хиляди евро, а не 130. Къде отидехте вие? Като ги обърнете в лева, това е една доста сериозна сума. Огледайте се около София, в диапазон 15-20 км има къщи за по 80, 90, 100, 150 хиляди евро. Хората ще си вземат една къща, ако са умни, с двор между 250 квадрата и 1 декар. Има къщи, нали? Сега, при положение, че вие ще имате и земя, ще имате и частен имот, нали? Дори и къща на калкан да е, близнак. Пак е по-добър вариант, отколко да взимате някакъв апартамент, особено както е в този случай, според мен, на последен или предпоследен етаж. Това по никакъв начин не си заслужава и не е оправдано. Нали?
Мисълта ми е, хора, гледайте си интереса и не се връзвайте на някакви брокери, които уж ви правят услуга. Те го правят заради комисионите. Не го правят, защото много ви харесват и защото искат на вас да ви направят услуга. Всеки го прави заради парата, а вие сте най-добрия съдник за вашите пари. Гледайте си интереса, правете си проучвания, когато ще си купувате имот на дълго, на широко, какви са цените в конкретните райони, квартали. Направете преценка. Не можете да дадете такива големи пари за имоти на последни, на първия етаж. Гледайте да бъдете в средата на сградата. Гледайте също така състоянието. Никъде тук не видях, че тая сграда панелна е ремонтирана по някакъв проект, както е моят. Нали, на моя имот, който е на среден етаж и е в ремонтирана сграда с нов покрив, с много добро състояние на новите части ремонтирани, с сменена дограма, с изолация 10 см на всички апартаменти, не на парче. Защото тук те са направили изолация само на този апартамент. Обаче като отгоре и отдолу не са изолирани, вие нямате тая енергийност. Енергийната ефективност не е на такова ниво. Тоест, вие ако с изолация на целия блок спечелите между 3 и 5 градуса разлика зимно-летно време, плюс-минус, то ако вие само си санирате вашия апартамент, ще спечелите 1-2 градуса, което се обезмисля. Чисто козметично също не е много голем келепир, просто защото наскоро видях една обява, която е свързана пак с панелни имоти. Единия си беше боядисал терасата в червено изолацията, другия отгоре в розово, третия в оранжево, един си беше боядисал дограмата в черно. Какви са тия шарени? Всеки си е правил какво му е кеф, изключително грозно и неефективно. Нали? Има ефект, но той е минимален. А козметичен е направо грозно просто. Така че има разлика от имот до имот. И като за финал искам да ви кажа, в моя блок преди 6-7 месеца се продаваше двустайния апартамент над мен странично, защото аз съм гарсонерите, т.е. гарсонерите са над мен, а това е странично, външен, за 109 000 евро. Нали, 109 000 евро пак е доста, но за мен е оправдано. Видя го жилището, беше приемливо. Нещо, което на мен не ми хареса, аз затова съм взел гарсонерата, защото тя е с огромна тераса 7 квадрата и половина и с две югоизточни помещения с излъз на тази тераса. Докато този апартамент отгоре двустайния е с северо-западно изложение. Две от стаите, кухнята и спалнята. Само хола или спалнята, по-скоро хола, мисля, че се намира с югоизточно изложение, както съм аз, прозореца им. Само прозорец имат от тази страна. Така че мен това разположение не ме устройва за 109 000 евро. По-скоро трябва да се търси някакъв друг вариант. Или друга кооперация, или друг тип строителство, тухлено, където 2 или 3 от помещенията са източно и южно изложение. Това бих ви препоръчал да търсите. Така че вие не можете просто така да искате 130 000 евро на имоти, защото вие така сте си решили. След като нито ремонта е на ниво, нито разположението е на ниво. И трябва да се правят някакви кардинални промени относно ремонта и разположението на този имот. Преустройки трябва да се правят. Хора, правете си сметка. Вие сте човека, който решава съдбата на вашите средства. Когато вие ги давате с лека ръка нагоре-надолу и не си правите сметка, ще бъдете роб с години. Не 5, не 10, а 30 години роб. Това от мене. Айде, чао за сега. Чакайте още нещо да ви кажа. Още 2019 година, т.е. само преди 4 години, ще приложа тук скриншот. Лятото съм пратил на сестра ми едно жилище в Фондови жилища, което беше пак панел, двустаен, на третия етаж, страшна зеленина, много хубаво, квартала не е чак толкова лош, 15 на минути да е до метрото на Константин Величков, но 41 500 евро. Само преди 4 години, двустаен, 41 500. Квартала не е толкова по-лош, отколкото Мусагеница. Сега, къде са 41 000, къде са 130 000? Не знам. Вие сами си правете сметка колко са надути цените на имотите. Айде, чао!